Регионалния инспекторат по образованието в Хасково, да заеме мястото си като председател на журито. А какви са функциите на журито, ще ви обясня после. Гледайте. Здравейте на всички успехи. Не. Искам да помоля и другият член на журито, който е Кръсто Кръстев, който даде съгласието си да участва в нашия урок. Да вземем местото си. Вашият преподавател по информатика е госпожа Димитенова. Също. Да вземем местото си. Член на журито ще бъде госпожа Валя Терзиева. Която ще представлява институцията Градска библиотека Пеми Бенев, за пореден път наш любезен домакин на училищните ни изяви. Темата на днешният ни урок е важната морална присъда над следосвобожденската действителност. В учебната програма е записана темата като важната морална санкция на следосвобожденската действителност. Аз лично предпочитам определението на присъда. Ще положа усилия да говоря най-близо до българският език, като един малък израз на уважение към писателят, към един от духовните водачи на нацията, към един от духовните съдници на нацията Иван Вазов, към творецът, който в най-голяма пълнота сред всички творци в българската литература е използвал възможностите на българския език. Нашият урок е според заповед на Министерството на образованието за обмяна и стимулиране и обмяна на добри практики в преподаването по български език и литература. СОУ Любен Каравелов е едно от трите училища, които са избрани за да участват в тази идея на Министерството на образование. Когато започнахме да изучаваме Иван Вазов, ние изведохме един основен акцент за неговото творчество. България, на България, за България. Това триединство, което той свято е спазвал в целия си дългогодишен творчески живот, днес ще можем да разгледаме в един друг ъгъл. Възторженият певец на България, 26 годишният Вазов през 1876 година, посветенчески изповядва: на теб, България, свещена, покланям с песни си сега. 5 години по-късно, когато започва най-зрелият период в неговото творчество, най-активният период в неговото творчество, когато той се утвърждава като народен поет, какъвто малко по-късно го обявяват спонтанно всички българи, Иван Вазов написва
част от най-осъдителните си към новото след освобожденско време творби. Защо споменавам тези годишнини? Най-напред като малко любопитни факти. Вие не знаете, предполагам, че ще ви бъде интересно, ще го запомните. Преди 130 години, през 1881 година, Иван Вазов е инициатор за издаването на първото българско научно списание "Наука" в Пловдив. В Пловдив Иван Вазов създава най-значимите си творби. За епопея на забравените вече сме говорили, вече сме се подготвили, вие сте усвоили в степента, в която сте положили усилия да усвоите отношенията, основните мотиви и проблеми, посланията на твореца Вазов за героите на миналото, за водачите на нацията, за личностите в българската история, които са дали своя принос за това България да я има. През 1883 година възторженият певец в България Иван Вазов, който клетвено е посветил песните си на нея, издава стихотворението "Пустота". Пустота в главите, в душите, тръни, плевели, бедна страна и окончава. А животът едва що започва, а животът едва, а зората едва що блесна. Какво кара един 33 годишен млад човек, който вече е избрал своя житейски път, да се отрече от клетвената си посветеност? Това, което всички наричаме след освобожденска действителност, което се изучава в историята, което се изучава и в българската литература. След освобожденската действителност е един период, на който аз няма да правя сложни социално-психологически разрези, нито пък ще правя някакви сложни аналогии. Ще акцентирам върху няколко момента, които да ви подскажат какво общо взето представлява първото десетилетие след освобождението на България, 1878 година. Следващите години до края на века, когато младата, свободна българска държава тръгва по един нов път, тръгва да догони достиженията на Европа, тръгва да се отваря към Европа и света. Това неминуемо довежда до нов тип взаимоотношения, довежда на моменти дори до пропаст между различните групи от българският народ. Едни, които бързо се възмогват в материален план, други, които остават в периода на изостаналост преди освобождението, в който са се намирали и продължават жалкото си, не в лошия смисъл жалкото си, а в тъжния смисъл жалкото си съществуване, сред недоимък, сред липса на възможности за развитие. Може би това кара Иван Вазов да напише гневните си стихове, които след малко учениците от 11 клас ще представят според зададената им домашна работа, за която разполагаха в срок от 3 дни, да презентират, т.е. да представят своите виждания, своите възприятия, своето усещане
за моралната присъда на Иван Вазов след освобожденската действителност. Преди около месец, тук в тази библиотека, която за нас отдавна вече се е превърнала в едно обиталище на духа, доцент Марин Кадиев, преподавател по методика на образованието, преподаване по български език и литература в Пловдивския университет, представи стихосбирката на димитровградския поет Демир Демирев навътре в мълчание. В няколко гневни изречения срещу сегашната действителност, Марин Кадиев изрече една лично за мен много интересна метафора. Той говори против хората, управляващи духа. Помолих го да ми заеме тази метафора, за да я използвам в някои от часовете си. Разреши ми и сега я използвам пред вас в опита си да направим по-разбираем за вас периода на следосвобожденската действителност. Защо? Да се върнем малко назад, споменах за няколко годишни. 33-годишният Вазов написва най-гневните си сатири, когато според общо приетата християнска традиция е вече на Христовата възраст. Тоест, онова възприятие на цялото християнство, че тази възраст е граничната, тази възраст е възрастта на осъзнаването, останала не само от библейската символика и библейската митология. Или може би останала и пренесена като представа. Достигайки на Христовата възраст, осъзнатият творец, осъзнатият родолюбец, осъзнатият духовно посветил живота си на Отечеството Вазов, не поема подобно на Христос кръстните мъки, за да спаси човечеството от неговите грехове. С гневните си сатири, с мрачните си стихове в апатия, пустота, ли не е нашето поколение, малко по-късно създава други, които ще представят учениците по екипи от 11-ти клас. С творчеството си Иван Вазов прави едно усилие да изгони търговците от храма на българския дух. Затова реших да използвам метафората на Марин Кадиев, защото хора, които искат да управляват духа, винаги е имало и винаги ще има. Всяка една нова епоха предлага съществуването на такива хора. Епохата на следосвобожденската действителност, която отразява Вазов, е едно противопоставяне между миналото с неговите възрожденски идеали, с неговия героичен стремеж за свобода. Самият той през 1876 година написва стихотворението "Свобода или смърт", един от девизите на революционното ни възраждане, противопоставяне на възрожденското минало и на новото време. Желанието на твореца Вазов е потомството, за което споменава в стихотворението или не е нашето поколение, потомството да не забравя своето минало. Защото е извечна истина, че онзи, който не помни миналото си, той няма поглед върху бъдещето. Постепенно неговият дух угасва, защото той не помни корените си. И точно тогава се появяват такива, които искат да управляват неговия дух. Те са хора, които или субекти, да ги наречем, които имат други амбиции, които имат други стремежи. Онова, което Вазов нарича тесните чела и широко разтворените джобове.
Аз ще спра до тук, защото можем да говорим с часове за Вазовата средносвобожденска действителност и за неговото отражение на тази действителност. Целта на нашия урок обаче не е аз да изнасям своята лекция, а учениците от 11 Б клас да покажат пред своите съученици от 11 А клас как са възприели творчеството на Вазов по определена тематична насоченост, като с това подпомогнат и вашите представи, които вече сте натрупали в часовете си по български език и литература. Решихме да направим урока си на леко конкурсен принцип, на леко състезателен принцип. Зададена беше домашна на 6 екипа, които сега произволно отбрани ще направят своите презентации. Целта на това представяне е да се заздравят междупредметните връзки, защото като профил технологичен информационни технологии 11 Б клас имат възможност и чрез този урок да покажат възможностите за творческо пресъздаване по всички проблеми на литературата, историята, културата, изкуството и така нататък, чрез възможностите на информационните технологии. След като бъдат направени презентациите, предстои на учениците от 11 А клас да решат един онлайн тест, 15 въпроса в рамките на 10 минути, чрез който да покажат какво са възприели, доколко това, което техните съученици са им представили, е разбираемо. Да започнем с представянето. Екип номер 4. Елегията като ярък протест срещу социалното неравенство. Елегията елате ни вижте отпечатана стихосбирка с книжки песни. Недъзите на социалната действителност през 80-те години пораждат сатиричните изобличения във Вазовата лирика. През 90-те години на 19 век селската неволя и мизерията стават централна тема в българската литература. Социалният сън и реализмът на Вазов образуват времето на духовна и материална бедност и изострени социални конфликти. С книжки песни и под нашето небе Вазов публикува предимно творби с подчертано социална насоченост. Малката планина, замъкът на Загреб, планици и други. Тежкият живот на планиците ме ужаси. Поделя Вазов с стихотворението елате ни вижте. Гласът на поета и стонът на страдалците се сливат в едно. Елегията елате ни вижте покорява позицията на хуманиста Вазов и неговата ангажираност като творец. Творбата се превръща в едно пътуване с мрачните дебри на зла, бедност и неволя. Същевременно мотивите на социалната драма на Селяка поставят проблема за човечността и нравствеността. Именно срещу тяхната липса у управляващите е насочена безпощадната критика на Твореца. Заявена е категоричният граждански протест. О, доста на думи сте нази любили, елате ни вижте. Чрез творбата си Вазов осъществява своята мисия да пренесе в образ си колективните национални чувства през времето и пространството. Все по-нарастващият вътрешен ритъм на човешки и граждански протест присъства в анафорично повторения референт елате ни вижте. Той определя не само проблемната насоченост на стихотворението с идентично заглавие, но и очертава възходящо градираната 9-степенна скала на Вазовото възмущение, вписано като целенасочено повторение в 9-те строфи на творбата. Лирически
творческият аз се явява в ролята на посредник между социалните групи на своя народ, състрадавайки едните, той се стреми да трогне другите. Викът "Елате ни вижте" не изречен от страдаците, но заявен от таза подчертава потреса от това, че човекът е лишен от изконната си същност. Тук хуманистичната болка на говорещия прераства в гневен протест. В творбите на Вазов присъстват няколко основни теми: свободата на България и борбата за постигането й, защита и утвърждаване на българското, геройските победи и позорните поражения, социалната и морална нищета. Темата за падението на социалния морал доминира в стихотворението "Елате ни вижте", насочено към съвестта на управниците. Екип номер 1. Преди да представи Красимир своят екип, искам да спомена за една любопитна подробност. В представянето на 6 Вазови творби няма да участват само ученици от 11 клас. Подготвили сме една малка и, надявам се, много приятна изненада за госпожа Маргарита Гюлева, която преподава български език и литература на 11 клас. Българският език. Езикът – духовна история на родовия космос и най-същностен белег на народността. История на създаване. Одата е създадена през 1833 г. в град Пловдив. Тя е написана в отговор на злостните нападки на Вазови съвременници, че българският език е характерен с грубост и немузикалност. Творческият гняв на поета идва и от това, че наред чужденците и българи нападат родното слово. Повод за написване. Това е разлюбието на поета, неговото желание да възпее, да защити всичко родно. В отношението си към миналото, Вазов търси основания за нашето национално самочувствие. Цялото му творчество е подчинено на мисълта за България и нейната историческа съдба. Езикът и вярата са двете неща, които са съхранили народа ни в епохата на робството. Как се вписва във Вазовото творчество? Езикът. Духовна история, народовия космос и най-същностен белег на народността. Родното слово е сред най-основните образи във Вазовото творчество. Творецът и родолюбецът е убеден, че езикът е един от най-същностните белези на народността. Може да се каже, че Вазов е своеобразен продължител на прославата на народната реч, започнала от старобългарската литература, зората на Възраждането, прославена с патриотичната гордост от Паисий Хилендарски, като знак за национална идентификация, около която даскалската поезия създава на свята. Основни мотиви и проблеми. Основните чувства са възхитата и възторгът от красотата и силата на езика. Тези чувства на поета контрастират с презрението към полителите, които се съмняват в правото на народа да развива духовната си култура, народен език. В текста важно място заемат както защитата на народното слово, така и опровергаването на укорите, отправени към него. Основни внушения. Езикът не е свещен, защото на него са говорили нашите деди. Следователно, онзи, който се отрича от езика си, е родоотстъпник. Езикът не е издържал изпитанията на вековното робство. То е едно от двете неща, благодарение на което се е съхранил народът ни. Другото е вярата. Това е езикът на тая, дето ни роди. Тя остава неназована, за да се изрази респектът към нея. Майката стои на върха на сакралната градация в началото на стихотворението. Споменаването поражда мисълта за злочестната българска участ. Българинът се ражда на тая земя не за радост, а за ядове отровни. Езикът ни е прекрасен, звънлив, гъвкав, изразителен. Той е изпълнен с невероятна хубост и словесна мощ. Творецът е готов именно чрез силата и красотата на родното слово да заклейми полителите. Изразни средства. Антитезата.
За радост не, за ядове отровни. Внася драматична интонация в стихотворението. Синовното чувство преминава в емоционален възторг, съчетан с словото на апологията. Риторичният въпрос: случва ли се някой досега мелодията на твоите звуци сладки? Особен поетичен факт са риторичните въпроси и множеството епитети. Разбра ли някой колко хубост, мощ се крие в речта ни гъвкава, звънлива, отруйни тонове, какъв разкош, какъв размах и изразитост жива. Позицията на лирическия говорител. Лирическият говорител възторжено разкрива качество на българския език: хубост, мощ, сила, размах, изразитост жива, отруйни тонове, какъв разкош и прочие, които биха възхитили всеки истински ценител на родното. Затова ненавистта и презрението, успоредно с хитата, градират, както и тя самата, за да подчертаят контраста в отношението на поета към езика и неговите полители. Диалогичност с останалите творби. Родината е свръхценност, още първите стихосбирки на Вазов. Одата, българският език, най-пряко диалогизира с родната реч. Темата за родното слово обаче само допълва Вазовото вдъхновение да възпява националното пространство в неговите географски, исторически и духовни измерения. Сред основополагащи художествени образи в Вазовото творческо съзнание са още сакралният образ на майката, родния дом, българският дух и героизъм и красотите на българската природа. Послания на творбата. Одата, българският език, е едновременно конкретен отговор на ругателствата против езика ни, възхвала на неговото богатство и необятните му изразителни възможности, но и защита на националната идея. Ефект номер 6. И не е нашето поколение между героизма на миналото и срама от настоящето. История на създаване. След освобожденската действителност, предизвикана от твореца гражданин Иван Вазов, тревожен размисъл за разминаването между мечтите и очакванията, свързани с независима България. След опиянението от промяната в българската историческа съдба идва отрезвяващото прозрение за изчезването на романтиката и героиката на предишното време. Песните "Поклонени на България свещена", "На България" 1876 придобиват новото мрачно звучение. У поета се засилва усетът за кризата на ценностите и за пропастта между поколенията. Разпадането на приемствеността между вчера и днес провокира осъдителната позиция, която Вазов изразява чрез гневен или елегичен патос и остри социални сатири. Част от Вазовата присъда над новото време, разчитат новият кумир, са творби, като "В минута на тъга", "Излъчка", "Апатия" и "Практическият човек". Ролята си на морален съдник поетът заема и в гражданската елегия "И не е нашето поколение", писана през 1883 година. Основните мотиви и проблеми. Началният стих, възприет е и като заглавие, очертава мотива за отговорността на настоящето пред миналото и пред бъдещето. Чрез него лирическият говорител проблематизира вината на поколението за липсата на приемственост в следването на задачи славни. Моралната присъда е внушението, че линеещото поколение лишава потомците от посоки и ги обрича на съществуване без духовни ориентири. Композиционно творбата е разделена на 3 фази, всяка от която съдържа по 2 строфи с различен адресат и натоварени с различно идейно-смислови внушения. В първите 2 строфи лирическият говорител включва и себе си в общата картина на смразяващото художествено изображение. И не е нашето поколение, навред застой и убийствен мраз, ни топъл-лъчни вдъхновения ни пада върху нас. Констатацията е ужасяваща. Къде вървим? Не мислим твърде. Посока няма в нашия път,
спокойно бият тесни гърди, кога от злоба не кипят. Лирическият говорител очертава самоубийствените измерения на битуването сред егоизма, линеене, духовен застой и безпросветен мраз, символи на древнодушието и липса на нравствени ориентири на обществото. Патоса на моралната присъда на лирическия говорител се проявява в рязката смяна и на интонацията и на гледна точка в трета строфа. Стресни се, племе закъсняло, живееш ли, мреш ли, ти не знаеш. След те потомство иде цяло, какво ще да му завещаеш? Лирическият говорител се дистанцира от закъснялото племе, което внушава нарастването на гнева му, спрямо липсата на етическата основа в обществото, върху която да се гради бъдещето на потомците. В интонацията на лирическия говорител зазвучава тежкотоп, ботевско обвинение. Живееш ли, мреш ли, че не знаеш? Призивността на риторичния въпрос се долавя и водителския патос, наследен още от Паисий. След те потомство иде цяло, какво ще да му завещаеш? Тъжно е прозрението на вазовия лирически човек за несбъдването на възрожденския идеал, завещан от предците на народа, който се е самопризнал до племе. Погубващо е равнодушието и тесногърлието на закъснялото племе, а това е повод и за тързанията на лирическия говорител, който е загрижен не за съвременния бит, а за бъдещето битие на народа, чието изразител се наема да бъде. От тук проистича и градацията в риторичните въпроси, чието внушение е подсилено и с анафората. И от твоя път се вече здравни, и унямаш другите съдби, и унямаш ти задачи славни, и цяло бъдеще с борби. Последните две строфи на творбата, според литературната критика, може да се долови някаква далечна реминисценция с моята молитва на Христо Ботев. И действително, вазовия лирически герой се обръща към Бога, но не с Ботевата молитва. Не оставяй да изцине буйно сърце на чужбина и животът да премине тихо като през пустиня. Молбата на вазовия лирически човек е по-осъвременена. Онова, което липсва на съвременника му е ценностната опора на идеала. Обращението към Бога е метафора на тлеещата надежда у лирическия герой на Вазов, че въпреки застоя на здравите, убийствения мраз, на грубия практицизъм и мрачната безпросветност на тесните гърди, идеалът е завещан от предците, все пак не е безвъзвратно изгубен. Вероятно и това е смисълът на трикратното анафорично градиране на риторичните въпроси, подчертано с констатацията за това, което очаква племето, борбата за едно достойно бъдеще. Пожелателно заповедния финал на елегията и не е нашето поколение. Не де оставя без звездица моряка в нощния мрак остал, без утро мъничката птица, народите без идеал. Утвърждава вазовия нравствен максимализъм и придава универсално значение на проблемите за перспективата пред българското общество, чрез съхраняване на племената за духовния героизъм на миналото и оттърсване от срама на настоящето, да изгради достойно бъдеще на нацията. Екип номер 2. Средство да нямаш врагове. Сатирата на твореца срещу гъвкавия морал. Базовата покруса в бързо променящата се българска действителност в първите години след освобождението прераства в дневна сатира. И поетът написва стихотворението "Средство да нямаш врагове" през 1882 година. Това толкова негативно общественото поведение на новия тип българин след освобождението, че със всеки стих поетът отрича човешката му същност. Вазов наблюдава процес на съзнателно обезличаване. Преклонената главичка остра сабя не сече, тази истина едничка, кой би смял да отрече. Тези стъпителни стихове цитират стара пословица, която Вазов и други свои произведения нарича уместилно за човешкото достоинство. Например, в подивото тя се припомня двукратно в еднотипна ситуация. Българин прибягва до унижение, за да спаси своя остарял власт. Преклонената глава наистина е била средство за оцеляване, епохата робство.
За разлика от романа в стихотворението, героят търси не да защити, а да осигури околния и уреден живот на облагодетелстван човек, определил материалното благополучие за главна цел. Той избира и начина и постигането й. Пряка последица от такъв избор е безграничието, липсата на собствено мнение, за начала, убеждения, предпригнат не влазям аз. Нито ме е много еня, кой ще мисли в този час. Отношението му към окръжаващите е еднопосочно. Отделният човек му интересува единствено с оглед на ползата или вредата от него. Готов съм услужливо право всеки му да дам. Доколко героят осъзнава неетичността на поведението си, остава второстепенен въпрос. Липсва му стеснение, чувства за неудобство, огризение. Моралните категории са му чужди, живеят извън него. Що е бяло, черно, сиво, аз не знам, не ще да знам. Такава житейска философия комплементира и с думите, с който е изразена. Все е важно за човека да е скромен и разбран. Не пречупва се гръбнака от един учтив метан. Учтив, тих, скромен, услужлив, разбран, може и в друг контекст да означава истински добродетели. В случая обаче кротостта или учтивостта са само средство до някъде прикритие на истинската цел, затова се превръща в отрицателна характеристика. Налице е истинският болник на практическия човек от едноименното стихотворение на Вазов. Двете творби разкриват един и същи феномен с еднотипни носители и двете са монолози. По този начин персонажът изпълва целият текст, авторното отношение не се изявява открито. Това, разбира се, не означава, че такова отношение липсва. Разкривайки себе си, героят всъщност се саморазобличава. Автор и читател, обединени, макар и извън текста, реагират срещу него. Други въпроса, поставяли ли са го и литературознанието, и самата литература, доколко такова изобличение може да бъде ефикасно, доколко е по силите му да съдейства за коригиране или изкореняване на отрицателните явления и дори доколко разобличеният може да се познае в текста. От този повод са правени твърди горчиви заключения за съдбата на литературната сатира. Но от своя страна тези заключения не са били пречка сатирата да съществува, широко да се възприема и да дига глас срещу човешките недъзи. Благодарим за вниманието. Екип номер 5. век. 1900 година книжка първа на току-що основаното списание Надежда умества на първата страница следното стихотворение. 20 век. Стихотворението е датирано в София 1899 и е подписано Иван Вазов. Не е в унисон с името на списанието Надежда и с програмното му подзаглавие списание за поука и забава, особено за млади хора. Днес се знае, че под същото заглавие Вазов е написал още едно стихотворение, ето го според саморъчния ръкопис. За разлика от публикацията в Надежда, ръкописът е датиран малко по-конкретно. София, октомври 1899 година. Подписът е същия. Иван Вазов. Явно редакторът е поискал от поета да разведи черните краски и поетът е склонил и за да не изглежда мекошав, в встъплението си опитва се да го превърне в почетно. Тъй аз съм по-доволен, тъй песимизмът не ми е по характера и тежнее на душата ми. Други обстоятелства и пред друг събеседник, професор Шишманов говори, че стихотворението му има пророческа сила. Мотивите за написването са продиктувани от настъпването на новия век, с което настъпва и надеждата за по-добър живот. Проницателният поет вижда на празните очаквания на народа.
ние влагаме в нов век, но не в нови дни. Въпроси зловещи висят нерешени, царуват и тежки злини, вериги дрънчат неструшени. Проблемът на противоречието между проповядваните човешки и граждански ценности, които 19 век се приписва, което като свое постижение и фактическото положение. В сходното произведение векът присъства външния враг, въглонната Европа. Но в 20 век този враг отстъпва и човечеството вече се дели на две части. Изтерзания човешки род, който от векове е изпълнял за правда, мир и щастие, и онези, в чието ръце се намира голият меч, с който се приковават или се ковава всемирни помощ. В така очертаното противопоставяне ролята на народния поет, който е призван да защитава принципите на човечеството, е ясно определено. Поетът гражданин трябва да защитава правата на угнетените и оскърбените. Възторженият певец на България, истинският патриот, вижда как едно робство се изменя с друго, как предишните поборници сега са древни кариеристи, как се шири беззаконието, как смели хора мълчат и не смеят да се оплачат от несправедливостите. Новото време е по-жестоко, по-безсрамно, по-страшно от времето на османското робство. Вазов се гневи от това, но и се мъчи да проумее къде е причината. Кое е довело до упадъка на нравите, до изостряне на жалките амбиции, до предаването на националните интереси заради лични облаги. Цялото творчество на Вазов, неоспорим център на родината и родното и неизчерпаем извор на неговото вдъхновение, постоянната тема на размислите. И в това произведение лирическият говорител изповядва безграничната си любов и загриженост към потиснатия български народ, който с надежда поглежда към идващите нови дни. Като истински духовен водач, лирическият говорител изказва истини. Споделяне от всички прави по възможно най-въздействащ начин, така че всеки от нас да възприема общите констатации като лично изстрадана истина. Това прави цялата поредица от стихотворенията и прозаични творби, обхващащи период от почти 2 десетилетия от стихосбирката Звукове, до разказите, романите и повестите, публикувани в първото десетилетие на 20 век. Сред тях особено се откроява и творбата 20 век. Стихотворението "Векът" е начало на една извънредно плодотворна линия с творчеството на Вазов, където се описват мъките и теглилата на българския народ. Тук могат да се включат и шедьоври като Левски и опълченците на Шипка, "Елате ни вижте", "Не е нашето поколение", "Еповете" и други. Вазов е писал много повече, отколкото всеки друг български творец. Поредицата от романи, повести, драми, разкази и стихотворения има доста творби, чието художествено значение ще бъде вечно. Вазов ще остане винаги близък на българина със своите свободолюбиви чувства и мисли. Поезията на Вазов има свои духовни и нравствени измерения. И в това е една от най-големите поуки на Вазовото дело. Той умее да изразява съвременността до върховете на историята и да вижда в нея трайното, голямото, а историята да превръща в съвременност, изживявайки я до равнището на висока поезия. И дойде ред на екип номер 3. Практическият човек. Противопоставянето на две епохи. Стихотворението е публикувано в стихосбирката Гусла, издадена през 1881 година. В поетичния сборник са отпечатани и първите 6 оди от цикъла "Епопея на забравените". Поводът за написване на сатирата "Практическият човек" е негативното отношение на Вазов към съвременните представи на обществото за начина на живот.
След освобождението, възрожденските и национално-освободителните идеали бързо са подменени с приспособленчество, меркантилност и груб практицизъм, които стават основен принцип за просперитет на немалка част от българите. Практическият човек може да се възприема като творба, резултат на вътрешната разколебаност на Твореца и родолюбеца Вазов и неговата вяра в нравствените устои на българската ценностна система. Стихотворението «Практическият човек» въвежда за пръв път един негативен морален портрет на българството, който се е утвърдил и в следващите стихотворения и критически разкази на писателя. Това е героят на новото време, поквареният тип, обобщение на моралната нищета на идващото поколение от духовно апатични и деградиращи сънародници. Показателно в това отношение е моралната характеристика на съвремието, навред застой, убийствен мраз, както и нравственият укор на поета «Стресни се племе закъсняло, живееш ли, мрееш ли, ти не знаеш», в стихотворението ли не е нашето поколение. Практическият човек е написано в състояние на вътрешна разколебаност на Вазовата вяра в нравствените устои на българската ценностна система. Художественото пространство на стиха, като вътрешно съдържание на поетичното настроение, въплъщава ироничният диспут на Вазов с новия тип обществено поведение на българина, изразен чрез откровения монолог на лирическият герой. В лексиката на поета от този период определението практически придобива подчертано отрицателен нюанс, контрастиращ на духовен и национално-патриотичен. В предговора към стихосбирката Вазов открито говори за нашата недорасла, но практическа интелигенция, а статиите му във вестник Народния глас са израз на публицистичното отрицание на новото практическо време, време на тесни чела и широко разтворени джобове. Различни са позициите на поет и лирически аз. Вазов обвинява, а неговият поетичен опонент заема ролята на изповядващ се страдалец, принуден от новите социални реалности да промени нравствения си облик. Не дейте прави толкова с гръм, не ме корете строго. Каквото имам, защото съм, на себе го дължа, ей Богу. Причините за тази насоченост на много произведения на Твореца от една страна са свързани с противопоставянето му като писател и като гражданин на опитите на някои страни, преследващи свои интереси, преди всичко териториални, да омаловажат приноса на българите за тяхното собствено освобождение, а от друга със социалното и политическо на Нова България, където идеалите на възрожденците, техният възрожден и чист патриотизъм бързо изгубват своята стойност. Художественото послание на подтекстовата ирония е пряко свързано с категоричността на Вазовия бунт срещу бездуховността на новото след освобожденско време. Поетът е безкомпромисен, не приеме индивидуалната форма за лично щастие, конфронтирана с националния идеал за духовен просперитет. Разглеждайки художествените текстове, които имате пред себе си, вероятно добихте и от представянето на вашите съученици някои нови представи за Вазовото творчество. Особеностите на стиха му, изразните средства, които той използва, особености изучаваме в следващите си занятия. Можем в представянето на Творецът Вазов и неговото отношение към следосвобожденската действителност да включим и то с особена сила, стихотворението му «Пустота», което ви споменах в началото и което ще анализираме в един конкретен час. Сега само ще го изчета, за да се запознаете с него. Пустота в обществото, в главите, редом царствува сън или мраз, пустота в словата, в душите, пустота пълни всичко у нас. Чувства светли мъртвешки заспали, на доброто не чуй се гласа. Нов помир замени идеали и разчетът владее, не духът. Трудният път на честта в тръне срасти. Доблестта няма вес, нито ход. Ври борбата на ниските страсти, има шум, ала няма живот. Прежни рани зарастват безследно, нови, страшни отварят се веч.
злото дъха на нас с лице бледно, а ние мислим го още далеч. Друг път мряхме с възторг, днес не важи. На приятел, на враг, ние не щем. Аз обичам те честно да кажем. Аз те мразя, без страх да речем. Всяко нещо ние почваме с трясък, крещим. Слава, народ, идеал. А то шум, а то свик, а то с блясък. Преплави ги, оставя ти кал. Пущинак на народната почва. Тръни, плевели, бедна страна, а животът едвам се започва, а зората едвам що блесна. Миналата година, когато се запознавахме с творчеството на Любен Каравелов, аз споменах за отношението към следосвобожденската действителност на една от най-светлите личности в възрожденската литература Добри Читово. Пословично честният автор на Станин юнак Балкански, къде си вярна ти любов народна, научавайки през 1885 година как няколко търговци са откраднали цял вагон с сукно, предназначено за българската войска, се прибира от дома, пали свещ пред иконостаса и молитвено казва: Боже, не съм желал такава свобода за своите брати. Това е, което кара Ивазов да вземе отношение към новото време. Това е, което кара летописецът на най-българското време, априлската епопея Захари Стоянов, да се изяви като един от най-унищожителните публицисти по отношение на тесните чела и широко разтворените джобове. Стоян Михайловски в своите мрачни метафизични сонети, малко по-нататък, споменава: от сбирище на гладници власт нова се урежда. Тежко му, който чака здрав плат от мила прежда. Примерите можем да продължим много. Онези, които са опитвали, които и днес опитват да управляват човешкия дух, са безбройни. Името им е Легион. Те обаче оставят забравени от историята. Остават имената на творци като Вазов, които ги заклеймяват. И не направо споменах, че от 1881 година, когато Вазов взема решение да стане професионален писател и става първият професионален писател в българската литература, от 1881 година, когато се премества в Пловдив, до днес, вече 130 години, неговите завети са останали именно срещу онези, които се опитват да управляват духа. Доколко са актуални посланията на Вазов, всеки един от вас може сам да прецени. Мисля с това да приключим с обсъждането. Предстои ли решаването на онлайн тест? Тези, които ще решават теста на компютрите, да си отворят сайта, който е направил вашият съученик Красимир Тодоров, специално за този час. Въпросите на теста ще бъдат и върху дъската за презентации. Тестът се нарича "Какво научихме в час?" Върху от художествените текстове, които са пред вас, от това, което акцентираха вашите съученици в презентациите си и от това, което, надявам се, аз съм успял да ви кажа, имате възможност в рамките на 10 минути да проявите своите умения за усвояване на някаква информация. През това време ще помоля журито да събеседва и накрая госпожа Ели Белкова да ни съобщи комплексните оценки след решаването на теста.
Всички, които искат, го решават като една малка практическа работа, разполагат с листи и да си пишат верните според тях отговори. Въпрос по въпрос ще бъдат изобразяване на екрана. Начало на теста.